Да, там ты субдо. Режим на проектиране. Първата ни таблица ще бъде под името Personal. Най-отгоре ще зададем първата ни икона да бъде ID Personal. Второто ни е Name. Евентуално може да получат някакви грешки при даването на типа на данни, но ние може да ги поправим. Третото ни е Family. И четвъртото ни е Postian. Първото ни е зададено да ни бъде като автономериране, другите като текст. За полето Postian ще дадем справка. Списъчно поле. Списък със стойности и ще въведем стойностите сервитьор, барман, правител. Вече сме задали полето да ни бъде ключово. Втората таблица ще зададем като дадем създаване, структура на таблица. Тя ще започва с ID Drink. Второто ни е Name. Тук пак може да се получат някакви грешки. И третото ни е Price. Първото ни е задано да ни бъде автономериране, второто текст и третото валута. А за първото ID Drink ще го зададем да ни бъде ключово. Ще запишем таблицата под името Drinks. Тук ще започваме с началото да запишем ID Order. Table. Date. Тук пак може да спутят някакви грешки евентуално. Start time. End time. И personal. Първото поле ще им бъде дадено като автономериране, второто текст, третото дата и час, четвъртото дата и час и петото дата и час. Date ще зададем формата да ни бъде кратка дата. За start time ще зададем формата да ни бъде кратък час. И за end time ще зададем формата да ни бъде кратък час. После, за personal ще му ставя число, ще дадем справка, списъчно поле и ще дадем таблица с заявка и ще въведем стойностите от таблицата за personal. За table ще дадем списъчно поле, ще дадем списък със стойностите и ще введем стойностите 1, 2, 3, 4, 5, колкото е броя на масите в кафенето. ID order ще въведем да ни бъде ключово. Ще запишем таблицата под името orders. Тук ще започнем с началото с ID Order. Второто ни е ID Drinks.
И третото ни е number. Трите са ни дадени да ни бъдат като число. За полето ID order ще дадем справка, списъчно поле и ще введем стойностите от таблицата orders. За ID drinks ще дадем списъчно поле и ще введем стойностите от таблицата за drinks. Ще запишем таблицата под името клиент. Тук няма да добавим първичен ключ. За да създадем връзките, ще затворим всичките. Ще дадем инструменти за база данни, релации. Първо ще добавим drinks, после client, orders и накрая personal. За да направим връзките от ID Drink, ще дойдем към ID Drinks. Ще дадем поддържане целостта на данните. Създай и първата връзка ни е готова. После от ID Order ще отидем към другото ID Order. За да създадем втората връзка, поддържане целостта на данни, създай, втората връзка е готова. И от Personal до ID Personal за третата връзка, поддържане целостта на данни, създай. И това е всичко за база данни.